Знаете ли, че някога хората не разбирали условията и клаузите в договорите за кредит? Всеки ден обикаляли банките в търсене на изгодни условия. От голямото разнообразие на банкови продукти се чувствали все по-объркани при избора си. Един ден хората открили лесен начин да се здобият с най-доброто решение. Обърнали се за съвет и помощ към професионален кредитен посредник и финансов консултант Арена Консулт. Кредитните посредници били пристрастни към клиентите си и безпристрастни към банките. Заради това хората вече знаели как да спестят време и пари. Осъществявали мечтите и идеите си по удобен и постижим за тях начин. И заради това били по-спокойни отпреди. Те разбрали, че могат да разчитат на своя кредитен посредник и финансов консултант. Докато накрая Арена Консулт станали доверен партньор и съветник при вземането на важни финансови решения. Сега вече знаете. Арена Консулт. arenaconsult.bg